Казусът с Петър Илиев стана публичен след признание на доцент Анталия Киселова в ефира на България On Air, че юристът от Има такъв народ е откраднал част от труда й в своята книга «Компетенцията на Народното събрание». Публични са всички наши трудове. Те е трябвало да ги проверят преди това или пък са спуснали името, така да се каже, по лъжлива следа. След 45 дни по следите на двете книги от Алма Матер констатираха, че трудът на Илиев действително е плагиатстван. А първият си коментар самият той направи в социалните мрежи. Категорично не приемам становището на етичната комисия. Видно е, че комисията се е водила от политически съображения, за да ме засегне лично, а оттам и да уязви политическа партия Има такъв народ, от която бях издигнат. В комисията на ключова позиция има човек, който е бил учредител и кандидат за депутат от политическа партия Да България. От Има такъв народ застанаха зад Илиев. Господин Петър Илиев беше експерт при нас, той не е никога бил член на партията. Всеки е невинен до доказване на противното, така че по демократичен начин тези неща се решават съда. Петър Илиев беше едно от предложенията на Има такъв народ за министри. Това беше отдавна. От тогава се случиха много неща. Дали Петър Илиев е плагиатствал или не, ние не можем да знаем, защото нито сме специалисти, нито сме отговорни за нещо подобно. Резултатът от проверката на Алма Матер коментираха и представители на други политически сили. Софийския университет като академична общност и като експертиза успя да отвоюва достоинството си и да вземе самостоятелно решение, неповлияно от различни политически вълнения. С пост в социалните мрежи от Демократична България също адмирираха позицията на университета, припомняйки, че са били против кандидатурата на Илиев за министър още при издигането й. Тогава от Има такъв народ обвиниха Христо Иванов в промяна на курса в преговорите. Днес е друго. Днес е ясно, че Илиев е плагиат. А Христо? Христо пак ли е виновен? Пред България On Air, деканът на юридическия факултет, професор Даниел Вълчев, заяви, че следващата седмица ще бъде свикан академичен съвет, който ще реши дали да бъде спазено предписанието на етичната комисия. Петър Илиев да бъде отстранен от преподавателската си длъжност. За новините On Air, Християна Стефанова.